И сега продължаваме отново. Темата е 51-и парламент на Република България, кандидатите за Народното събрание. При мен е господин Искрен Дилов. Добър вечер. Добре дошли, господин Дилов. Приятно ми е да ви видя. Вие сте представител на политическа партия КОЙ, компетентност, отговорност и истина. Номер 24 в интегралната бюлетина. Водач на листите на партията в Хасково и Враца. Още веднъж ви благодаря, че дойдохте. В предварителния разговор вие казахте, че сте икономист, но така страста са ви колите и сте автоексперт. Да. Като автоексперт, много ли са щетите по колата наречена България? Какъв период от време ще ни е необходим, за да я ремонтираме малко? Ами, България, като автоексперт, мога да кажа, че е един страхотен автомобил, да, който обаче има изключително голям проблем с задкормилното устройство, така да се каже. Да. В смисъл с тия, които я шофират. И поради тая причина тя е почти тотално очукана от всякъде и е на ръба да се движи изобщо. Mm-hmm. Няма щети, които да не могат да се оправят. Така че и да не това зависи да вече от нас. Да, това обаче зависи много неделя, важно да. Е за отстраняване на щетите да има кадърен и добросъвестен механик, който да свърши тази работа. Всички задават въпроса, кой ще управлява, кой ще бъде министър-председател. Според вас има ли хора, които могат да управляват държавата? Ами, като министър-председател и така нататък. Това щях да допълня, нали, като сме почнали темата за колите. Много е важно след, нали, първо, кой ще я ремонтира държавата и второ, те нещата всъщност са съвкупни, да я управлява този, който я ремонтира. Защото един човек, когато разбира, може да прецени как да ремонтира нещо, той знае как да го управлява отговорно, така че да не му нанася щети. Така че, ако някой си мисли, че един може да дойде да оправи нещо, пък друг после да почне пак да го чупи, ние този филм го играхме, мисля, вече 30 години. Това, което беше създадено, нали... Ако не оправим колата, както аз ви разбирам, ако не успеем да оправим колата, не ни очаква радикална промяна, за която мечтаем. Значи, вижте са, няма вариант да не се оправи колата. В един момент на народа ще му писне и ще разбере, че единственият, който може да направи нещата както трябва, е самия той, самия народ. Защото реално погледнато в случая държавата ни управляват такива бездарници, манипулатори и използвачи, защото те злоупотребяват всъщност за властта в собствена полза. Но те имат тая възможност единствено поради една проста причина, че ние сме абдикирали от тая си функция. Реално погледнато, държавата е на нас хората, както и страната. И ако искаме да я имаме, ако искаме да живеем в нея добре и така нататък, трябва да си поемем тая функция и тая роля и да си я поддържаме и да си я управляваме. И не става, нали, това е също като във къщи. Всеки един, нали, много хора казват, аз от тия неща не се интересувам, аз съм над тия неща. Добре, да е? Не си над тия неща. Да, не можете да си го позволите, бе, хора. Това е едно вие да поддържате на един дом, и той да е като разграден двор. Всеки да влиза, да прави глупости, да троши, да диктува някакви правила и така нататък, и вие само да оправяте след него. Няма как да стане. Той винаги ще бъде порутен и негоден за живота, и като не вие не го поддържате и не се грижите за него, а оставяте някой да безчинства в него. Това е безотговорно към самия вас и към децата ви, защото и те трябва да живеят в този дом. Разбира се, така е, но... Нали? Да. Затова и сме се хванали да го правим това нещо. Честно казвам, аз като всички останали ми се иска да си върша работата и да не се занимавам с такива неща. Неприятни са ми, защото са докарани до такова ниво, предполагам умишлено, да са неприятни за свестните хора, да се занимават с тия неща. Само че кой да ги свърши? Като чакаме някой друг да ги свърши, той си ги върши за него.
И ние всъщност сме, оставаме едни наблюдатели, които само се вайкаме и се тюхкаме и се чудиме кога ще се оправим. Както имаше една такава народна мъдрост ли е, питали един мъдрец, учителю, до кога ще чакаме промяната към добро? И той отговори, ако чакате, ще е дълго. Да. Ако не работите за нея, да. Нищо, кой знае колко трудно. Тази кампания се очертава да бъде и доста трудна за участниците в нея. За кой е трудно? За тези, които искат да управляват, а не могат. Дойдохме си на думата. За тези, които искат да управляват. Не за тия, които могат. Да. Защото реално погледнато, от 30 години ни управляват само такива, които искат. Ама хората много добре разбират. А не такива, да, които могат. Да. Дори за това, поради тая причина, хората спряха да гласуват, защото виждат, че тая система не е правилна. Тя не работи. Тя куца, тя до така степен куца, че не се движи изобщо. Смисъл, убеждаваха ни, когато я създаваха тази система, че трябвало всичко да се плаща, защото така ще ли да дадат хора с пари и нямало да крадат. Да, ама аз мисля, че вече е крайно време да сме разбрали, че краденето не е заради нямане, а заради алчност. И алчността на тия, които имат страшно много, е огромна. Да. Тя е неконтролируема. Значи, крайно време е да почнем да се грижим за нещата, които трябва. Ние трябва да се грижим, но трябва да мислим и какви хора изпращаме в парламента, защото именно колкото и да му е дълъг живота, подгрижа. Да, то това е много важно. Това имам в предвид под грижа. Вижте, едно много тънко нещо. Всички наричат парламента парламент. И той е парламент. Така е, да. Да, не, но основата на тая дума за мен е парламент. Не, за основата е говорене. Трябва, а това трябва да е народно събрание. Да. Нали? Mm-hmm. И когато в него има народни избранници, хора, които са от народа и които се грижат за народа и така нататък, тогава нещата ще се случат и ще станат. Докато е парламент с депутати, за мен няма... Е, то е място, където и трябва да се говори, да се обсъждат нещата. Ами, да, освен да се говори, по-важното е там да се взимат решения. И те да са правилни и да са в интерес на народа. А не в интерес на в някакви съвсем чужди интереси, съвсем далечни, които нямат нищо общо с народа. Даже напротив, те са в ущърб на народа. Защото в момента всички виждат, че няма допирни точки между народа, да, и управлението. Точно заради това народа не иска да гласува. Той не иска да одобрява тая гавра с него. Така е, но вие виждате, че това се получава вече непрекъснато. Ами... Както каза Николай Василев днес в едно интервю за Националното радио, шейната се е засилила стремително надолу. Вижте сега, има един такъв момент. Те процесите си течат въпреки, че някои се опитват да ги контролират и да ги манипулират и така нататък, това става до време. Хората в момента са отвратени от цялата тази работа и не искат да бъдат част от нея. Ще дойде много скоро обаче момента, когато те ще разберат, че това да не си част от нея не е достатъчно. Бездействието хората не поражда резултат. Доколкото ви разбирам, хората ще поискат да си върнат държавата. Точно така. Това е начинът тя да бъде наистина работеща и то в интерес на хората, на народа. Докато чакаме на готово някой да ни оправи, те ни оправят, ама на нас не ни харесва. И е нормално да не ни харесва, защото удоволствието не е взаимно, както има, нали, казано на един малко по-нецензурен. Добре, години наред говорим, че имаме лошо управление и никой не се заема да коригира тези неща, да ревизира това управление. Точно за това сме се хванали с тая неприятна за нас задача. Защото колкото и да е неприятна, някой трябва да свърши. Да. И реално погледнато, смисъл, мен живота ме е научил така. Като трябва нещо да се прави, се хващаш и го правиш. Вършиш го. Може да не е приятно, може да е трудно. Намираш начин и се получава. Много неща сме направили и съм направил, които са ме убеждавали кой откъде или не, че това е невъзможно, това няма да стане, това няма как да стане. И после викате и виж какво стана дето. Включително и неща за самия град, за самото общество. Ние сме коректор доста отдавна на
управлението и в градата, на момента и в държавата. Ние... Въпросът е, че когато сме никой и от нас нищо не зависи, нещата стават трудно. Нали, хората от друга страна им се иска нещата да се оправят изведнъж, а те няма как да станат толкова изведнъж. Смисъл, ако отговорността да се взимат решения е в ръцете на отговорни хора, такива, които наистина я приемат като отговорност, тогава нещата ще се случат и наистина ще се случат бързо. Но докато властта е в тия, които я искат, те я искат, за да я използват. То е елементарно. На предишни избори са ни казали, ма вие трябваше да положите много усилия. И питам, добре, какви усилия да положим? Да хвърлим пари за билбордове, за участия, за плакати и така нататък. Добре, нали се сещате, че тия пари трябва да дойдат от някъде? Ние нямаме субсидии от държавата. Да. Примерно, значи трябва да ги извадим от джоба си. Ако имаме, ще ги извадим, само че ситуацията в момента е такава, че хората, които са съвестни, които са можещи и така нататък, не успяват да изкарват и да се развият кой знае колко. Изкарват мошенниците и манипулаторите. Аз. Това е една от причината да почна да занимавам с това нещо, защото видях, че в смисъл, на мен ми пречат да работя. Да. А при условие, че ми пречат да работя, значи аз първо търся грешката в себе си. Добре, каква ми е грешката? Че аз не искам да съм манипулатор, не искам да използвам хората, за да печеля. Аз искам да им предоставя нещо, което наистина е добро и по този начин да ми се развива бизнес. Е, значи, какво остава тогава? Или да стана измамник и манипулатор като всички останали, или да се попитам да я променя тази система, защото за мен тя не е правилна, не е справедлива. Значи всички ни обясняват как това било демократично. Да, ама аз не искам да е демократично, аз искам да е справедливо. Нали, опитват се да ни обясняват, че демократично е справедливо, да, ама не е. Защото, нали, кой каквото ще да ми обясня, каквито ще да са дефинициите, определенията на хартия и така нататък, аз гледам какво се случва. И определено в момента демократично и справедливо не, че не са равни, да, и еднакви. Те са тотално противоположни. Еми мен това... Добре, ето, на... не ме устроим. Не забелязваме дебати. Говорим за реформи. Има ли ги според вас? Ма ние вече 30 години говорим за тях. Добре, да е. Така, да почнем от дебатите. Как да забелязваме дебати, като хората, които са във властта, които всички социологически агенции, големи медии и така нататък ни показват, защото те били с най-големи шансове. И това не знам да го има някъде в закона, но така се процедира. Така, те не могат да дебатират. Те нямат аргументи. Те знаят да повтарят едно и също, което им е подадено от някъде. Аз имам чувството, а и не само аз, аз го имам това чувство като човек от народа, че тия, които са сложени в управлението, нямат допирни точки с народа. Те като че ли са избирани да са некадърни, незнаещи, неможещи и така нататък. И си задавам въпроса, защо? И естествено си давам и отговор. Защото тия хора са лесни за манипулация. Те не знаят какво да правят, защото са некадърни, не могат да взимат решение, правят това, което им се каже. Което им се каже от тия, които са ги поставили там. Да. И те го имат за нещо, което е единственото възможно, единственото правилно, просто защото така са им казали, те като нямат собствено мнение, те изпълняват това, което им се каже. Ако сложат човек, който има мислене, има логика, има мнение и така нататък, в него ще се получи една съпротива към тия неща. Той ще види, че те не са правилни. Ще има подсъзнателно, дори ако трябва отначало съпротива срещу тази цялата система и ще почне леко-полеко да се бори отвътре, което системата така не я устройва. И от тук нататък, поради тая причина, аз имам чувство, че още преди изборите се прави всичко възможно да се обсебят повечето партии, за да може в тях да се наредат все удобни хора. Или иначе казвам, такива, които не знаят какво да правят и чакат някой да им каже. Казвате му, ние с крупния капитал, с огромния капитал, които могат да отделят достатъчно средства да провеждат политики и така нататък. Добре, да, ама защо ги отделят тия средства? Не защото са загрижили за хората и за народа. Те ги отделят, защото искат да направят условията такива, които да са изгодни за тях и те да трупат още повече капитал. Те го правят като инвестиция, за да могат да си върнат парите с печалба. Еми няма как тогава ние да инвестираме пари в изборите, при условие, че ние не искаме да крадем и да си връщаме тия пари. Ние искаме да направим условия, с които да работим всички справедливо и добре.
Колко пари му трябват на човек? На мен лично ми трябват пари, колкото да живея добре, да могат децата ми да живеят добре, да могат да ги изуча, да могат да им да имат условия да работят като достойни граждани, като нормални хора. Ама някои мислят за яхти. Уча ги и ги възпитавам. Да, мислят. Защо? Задавате ли си въпроса? Не. Защото са комплексари. Защото имат комплекси. Те. Съвестта е нещо много гадно за някои хора. Смисъл, това е вътрешната самооценка на човек, по мое мнение. И можеш да излъжеш всички, целия свят, обаче себе си не можеш да излъжеш, какво представляваш. Така. И тота гризе, не случайно има, нали, израза гризе го съвестта. Така. И тия хора същите, понеже те не са развили своите дарби, те са гледали да минат лесното, нали, по тънката лайсна, казано на народному. И те развиват комплекси, за да избият тия комплекси, гледат да убедят другите колко са велики и колко са важни, колко са преуспели. Белки по този начин успеят да убедят и себе си. Да, ама не става. И колкото повече, това е един затворен кръг, колкото повече се опитват, толкова по-не става и така нататък. Аз затова обяснях на децата ми още докато бяха малки, но и те като всички нормални деца, искам това, искам онова, викаме деца. Слушайте ме сега. Не се чудете какво да искате. Човек не го прави това, което има. Човек го прави това, което знае и може. То му дава самочувствие, то го прави различен. Уменията му, знанията му, умението му да мисли, да разсъждава, да анализира, това ти дава самочувствие и то реално самочувствие. Не е такова празно, което другите да виждат, ама ти да не го усещаш. Нали? И да не го разбираш. Mm-hmm. И, така че, чудете се какво да научите да знаете, да можете да правите, а не какво да имате. Това, дето го имат лъскавите и скъпите неща, го използват тия, които нищо не могат, за да си избиват комплексите. И да чукам на дърво, за сега мисля, че имаме ни прекрасни деца. Так, вие сте човек, който се занимава с бизнес, макар и не е голям, доколкото разбрах. Но какво мислите вие по въпроса? Да се повишават данъците или да се помага на бизнеса? Значи, или първо, да се намаляват разходите? Първо трябва да направим едно много важно разделение на бизнеса. Да. Защото малкият и среден бизнес е това, което хората правят като инициатива, като... Да. Което искат да бъдат свободни и да имат дейност, която да може да ги изхранва, да им дава препитание и така нататък. В една нормална икономика, един нормален свят, би трябвало тия хора, които правят нещата по-добре, предлагат по-добре и неща на обществото, те да се развиват и да се стават се по... Да, много накратко ви моля, защото и времето... Само, че има в един момент, в който многото пари, като че ли създават една алчност, правят един затворен кръг. Затова, според мен, най-правилният вариант е той, който дори мисля, че се прави в едни от най-мощните икономики в момента, извън Запада. И то е, когато един бизнес се разрасне много, държавата инвестира в него 51%. Първо, защото този човек може, знае, да, доказал го е, и той не трябва да работи и тя да му помага. Но второ, да може да контролира алчността му. Да може нещата да се правят така, както е правилно. Държавата за мен, замисълът е такъв, тя да контролира алчността. И другите, примерно, как беше, пороци на хората. Да ги контролира и да ги, ги слава под контрол. Затова са зададени и законите и всички така, други неща. Така е, но ние трябва да приключваме. Ще ви поканя след изборите да продължим този разговор, защото той е така доста актуален. Аз винаги съм съгласен. Искам да ви кажа, че това, което вие казахте, може би е накарало много от избирателите да се замислят. Благодаря ви още надявам веднъж. Надявам се, това е целта благодаря. Основно. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.